започнахме с интервютата за кандидатовете за кмет на София в неделя. При мен вече в студиото е Ивайло Вълчев. Здравейте! Добър ден! Кандидат за кмет от Има такъв народ. Господин Вълчев, от поет депутат, от депутат, кандидат за кмет. Вече свикнахме да има много бизнесмени кандидати, обаче поети. Слава Богу, до някъде не смесвам тези неща, но може би не е лошо понякога един човек с такъв поглед да влезе в тази материя, за да може да обясни метафорите, на които сме свидетели. Я обяснете ми сега с една метафора. Какъв е в настоящия политически момент? Преди избори, местни избори, в същото време имаме една сглобка, не коалиция, която настоящия политически се момент, кара всеки ден. Да, май е такъв... кипящ, който такъв какъвто го виждаме май в последните години. Въпросът е, че това кипене не води до нищо полезно. Аз се си мисля, че в някакъв момент нещо ще прикипи, че някой ще се ядоса, ще излезе, ще направи нещо, нали става дума за хората да покажат отношения. Все си мисля, че това кипене поне ще даде някакъв резултат, нали дете вика на него нещо да се сготви, но имаме едно бълбукане, което вдига пара, не носи никакъв резултат. Добре, дайте сега да влизаме в проблеми и приоритети за София. Основните приоритети на Ивайло Вълчев за София, ако стане кмет след две седмици. Такива, каквито на всеки един, който се е захванал с тази работа. Аз ще се изненадам, ако видите кандидат за кмет, който да ви каже нещо различно от това, че София е един много хубав град, в който може би се е направило много, но... Моят голям въпрос е за това време с тези средства, които са отделени, какво още можеше да се направи? И какво може да се направи? Можеше да се София направи... София е града с най-голям бюджет в България, над 2 да, милиарда лева. От който, между другото, последната година са използвани 70%. 30% от този бюджет остават неизползвани, което само показва, че възможност за развитие има. Въпросът е какви са плановете и каква е... волята, далеч съм от мисълта, че един кмет определя всичко. Първо, малко се дразна от това предизборно говорене, в което излизат кандидати за кметове като златната рибка и казват, кажи ми твоите три желания. Нали всички казват транспорта, детските градини, чистия въздух и кмета казва, да, така е. Ама не са ли това наистина проблемите на това софиянци? Това са проблемите на софиянци и за мен не е честно ще си позволя да го кажа така. Не е готино един кмет да казва аз ще работя за това, това и това, защото това са нещата, които той трябва да прави под разбиране. Нали за това идваш да работиш тази работа. Няма нужда да сочиш транспорта, градините, паркингите, парковете и да казваш аз ще се погрижа за това. На теб това ти е работата. Логиката, че никой не поздравява обущаря, като направи качествено една обувка. Ами, да ви кажа, ако ще говорим с тези метафори, нали, благодаря, че вкарваме разговора в такава по-метафорична... Натам тръгна, да. Да. Кмета трябва да бъде човека, който има визията за нещата, който ги направлява, а не този, който ще виждаме всеки ден по сутринта по новините, за да казва аз направих това, аз направих това. В крайна сметка, да бъдем реалисти. Един кмет без един работещ заедно с него общински съвет и нищо. Добре, да, ама вие ако станете кмет и както са повечето подозрения общински съвет се контролира от ГЕРБ, как ще мелите брашно? Кмета в тази комбинация има няколко възможности. Едната е да влезе в открит диалог, ако трябва да се стигне до противопоставяне с общинския съвет, за да показва и пред гражданите и на общинския съвет какви са приоритетите, които той смята за важни. Другия, и аз като така по-дипломатично настроен човек, другия момент е, че това е въпрос на разговори и на убеждаване. Все пак, какъвто и да е този общински съвет, той няма да се състои само от представители на ГЕРБ, СДС, на ППДБ. Ще има и други, които също ще имат тежест и ще казват своята дума. Добре, дайте сега да влезем в конкретика. Една от най-интересните идеи, които аз забелязах по време на вашата кампания, е желанието ви за законови промени, така че 20% от внесения данък в дадена община или област да остава в общината. Да. Това е така наречената децентрализация, за която слушаме от много години. И за която ние сме големи радетели. 20% е нашето виждане, макар че аз разговаряйки с няколко... Това между другото е най-високото ниво на предложение, което съм чул до момента. Чул съм за 5-10. Не е достатъчно, защото разговаряйки с районни кметове, те казаха как 20, поне 30 трябва. Поне 30, да речем, в един квартал като Младост, който носи най-големите приходи на София, но за него не остава почти нищо.
районният кмет там е в положението на човек, чийто квартал дава на София много, а към него се връща твърде малко. Да, какво ще ви обвинят сега? София ще бъде чудесно до 120% от данъците. Тя изработва 43% от брутния вътрешен продукт на страната. Ама ако Видин трябва да разчита на собственици данъци... Правим тази разлика. Не сме толкова недалновидни. Въпросът е, когато си определил един, аз му викам, неизбежен санитарен минимум, който трябва да съществува, така че общините са сигурни, че ще могат да инвестират. Сега, тук друг въпрос е, коя община как се управлява собствените активи? Къде, какво е можело да се направи повече? Да, аз не бих давал пример за Видин, не за друго, просто защото не съм запознат в детайли как там стоят нещата. Споменявам просто град, знаете, но че има много градове, които имат проблеми. Разговаряхме с много кметове, особено кметовете на по-малки градове, на по-малки села, които пък разчитат на общините над тях. Те искат същото. Те искат един, така или иначе, гарантиран бюджет, който да стига до тях. Защото иначе какво се получава, особено с по-малките населени места? Имаме бюджети, които голямата община уж одобрява за неща, които са нужни, но те така и не стигат до... По такъв начин кметовете се държат като заложници. И от тях може да бъде поискано да са по-тихи, по-послушни, с цел да получат това, което им е отделено, но което закона не им гарантира, че ще стигне до тях. Затова ние сме на това мнение, че няколко законови промени са нужни за това и за София отделно, и то на национално равнище. В парламента трябва да се изработят няколко неща допълнително, така че градовете да функционират наистина, управлявайки сами себе си, а не чакайки като просечета на държавата да видят какво от националния бюджет ще стигне до тях. България на 100-те Люксембурга има такава икономическа теория. Добре, влизаме напред в разговора. Тези пари, които ще останат от тези 20% данъци, ще са доста всъщност за допълнително финансиране, да, на София. Да, както ние казахме, те и сегашните не са... Какво ще направите вие с тези пари? Говорим за детски градини, за строителство на нови пътища ли? Как ще почистим въздуха? Всички говорим за това. Нещата са много и те... Аз не бих ги степенувал, защото това са няколко неща, които би трябвало да се правят едновременно. Една инвестиция в чист градски транспорт, в електрически автобуси. Разговаряли сме с представители на таксиметровите компании, на тяхната асоциация. Те са готови да минат на електрически автомобили, да направят тази инвестиция, при положение, че общината направи така, че те да имат къде в града на повече места да зареждат своите автомобили. И ето тук вече стигаме до енергийната ефективност на сградите, за това те да имат възможността да поставят соларни панели, които пък да осигуряват работата на зареждащо устройство за тези коли. Проблемите ние не ги гледаме един по един, гледаме всичко това като на нещо свързано. Един такъв електрически транспорт и правенето на един, да речем, по-лек железопътен трамвайен транспорт между отделните квартали или довеждаш до метрото, това ще ни реши до някъде проблема и с замърсяването на въздуха. Създаването не просто на велоалеи, така както всички го говорят, а на велосипедни маршрути в София, които да не дублират големите улици и булеварди, също е важно, защото в момента какво се прави? Така нареченото изграждане на велоалеи в София, вие предполагам шофирате, ако не шофирате, най-малкото се разхождате из града и знаете, че... Говорим... Ще стигнем до шофирането. Да, говорим просто за едни очертани по пътното платно с жълта боя линийки, което всъщност затлачва автомобилния трафик и което вместо да говорим за екология заради това, че имаме велоалеи, всъщност допринася за това автомобилите да стоят на едно място, двигателите им да работят, въздуха да се замърсява. Така че ние гледаме и в тази посока. Какво друго? През застрояването. А, много интересна теза има водача на нашата листа, господин Пламен Данилов. Той казва какво пише на герба на София, нали знаем? Mm-hmm. Расте, но не старее. Той казва, да, това е така, само дето в последните години София расте навътре. Расте навътре и почва да мачка сама себе си. И вие ли имате тезата, че трябва да се разширява на север? Това е една неизбежна теза. Въпросът е кой как я вижда, защото не случайно, както си говорихме и с хора доста по-запознати с материята, не случайно по северните склонове на планините
никой не строи нищо, а пък София така или иначе ще опре. То дори да строи, въпросът е как се помага на хората, които в момента живеят в такива райони. Ето, аз ще си дръпна към мен, аз живея в Манастирски ливади. Така, о, вие сте в центъра на средата, деца. Да, имате ли къде да паркирате? Така нареченият имигрантски квартал, не, да. Нямам. Нямате. А можете ли да се здрависате през прозорица с съседите от срещната кооперация? Почти мога, да, както мога да усетя миризмата от топлата витрина на големия хипермаркет. Да, за съжаление, това... Дори да се строи на север, няма да реши моя проблем. Така, за това нашето виждане е следното. Не може да се строи така, както до сега се е строило в тези квартали, които само до преди 15-20 години бяха едни нормални малки софийски квартали, които изведнъж станаха като... Аз не знам как е да го определя. Виждал съм снимка на един такъв китайски небостъргач, който е израсъл, събирайки блокове сам в себе си, на нещо такова ми прилича. Когато ще се строи, трябва да има подробен план преди това, да са положени комуникации и да е направено такова планиране, което да не позволява такова презастрояване. Вижте какво нещо се оказа. Всички бягаха от панелните квартали, но изведнъж се оказа, че панелните квартали с това планиране и с тези отстояния, зададени по закон, в момента ти дават повече пространство и слава Богу, между блоковете не може да бъде набутано нищо. Изведнъж се оказа, че панелните квартали са доста по... човеколюбиви, нали, да кажем, human friendly, отколкото новите квартали с новото строителство. Топлофикация така, че... София. Топлофикация София 1 милиард и... И 300. 800 хиляди. Тук вече аз почвах се объркам. Всеки ден различни кандидати ми казват различни числа. Топлофикация София... Над милиард задължение. Топлофикация София, това е от дружествата, които, освен всичко друго, те имат и някакъв вид социална функция. Нали? Не можеш да оставиш хората на студено. Топлофикация София или трябва да намери общината инвеститор, който да даде тези пари. Или за Общинския съвет ще го каже това нещо. Това с концесиите, аз не мисля, че ще бъде лесно дори да се отдаде на концесия нещо, което вече има толкова задължение, толкова загуби. Другия вариант е да бъде дадено, примерно, на Български енергиен холдинг, което за нас е най-невъзможното, защото самия холдинг страда в момента. Това означава, общината се отърве от горещия картоф и за година. Едва ли не, но това няма да реши проблема. В смисъл, то ще престане да бъде общински проблем, но той ще си персистира там, ще остане. И другия въпрос е, общината може би да разбие това на няколко по-малки дружества. Решение така или иначе има. Ама не ми изглеждате като много да сте. Ами аз просто при вида напротив. Аз не съм специалист по темата. В водача на нашата листа господин Пламен Данилов, който като бив заместник министър на енергетиката. Има доста подробен план. Аз просто не бих искал да изпадам в ролята на ученика, който е научил урока на изуст. Знам, че при нас има хора, които имат ясно виждане върху този план, върху този проблем и ясни планове, както е може да бъде решен. Вчера господин Данилов даде интервю, което, само ще цитирам заглавието ви, има как топлофикация да бъде спасена. Добре, как да бъде ще отравена. Очакваме, значи, от него решение на този проблем. Има още съвсем малко време. Транспорта, проблема с транспорта в София, знаете, че София е прекалено задръстена, все повече коли има в нея. Появиха се твърдения милиони на кандидат кметове, че не трябва да се допуска влизане на коли в центъра. Моето виждане е съвсем друго. Да, това е, преди да спреш колите да стигат до центъра, както аз казвам, или преди да наложиш репресивна мярка, не може да превърнеш хората с едно решение за една нужда в нарушители и да им кажеш, няма да влизате в центъра. Не може да стигаш до такива крайни решения, преди да си създал на тези хора възможността да стигнат до центъра или до където са тръгнали по начин, който няма да изисква това да се качат автомобила си. В момента, в който общината е създала буферните паркинги, редовния чист транспорт, който да те отвежда до центъра и да те връща обратно там, откъде си тръгнал. Едва тогава, когато кажеш, аз съм създал всички тези условия, едва тогава можеш да говориш за такава рестриктивна мярка, която да е невлизане на автомобили, покачване на сини зони и така нататък. Добре, накрая, защо трябва да гласуват за вас жителите на София? До сега Има такъв народ, не е имал участие в живота на София. Гледали сме отстрани, видели сме доста неща, които не бива да са така. Имаме решения и искаме да работим заедно с хората. Не случайно ние казваме, че едно от нещата, които ще направим, софиянци да бъдат питани по най-важните въпроси. Така че, когато утре стане дума
било за паметник, било за провеждане на парад, било за нещо друго, софиянци да са казали мнението си и да не се чувстват така, сякаш някакви извънземни стоящи в общината им налагат решения, на които те да не могат да влияят. Ние сме хора, които живеят в този град, нормални хора, които виждат проблемите и не се страхуват да сложат имената си, лицата си, времето си и енергията си, за да работят за тях. Добре, много ви благодаря. Ивайло Вълчев, кандидат за кмет на Има такъв народ, кандидат за кмет на София. Сега реклами.